3 грешки, които да избегнеш със старта на новата година, някакъв полезен съвет към тях. На първо място, не дайте да се стресирате поради факта, че сте покачили някой друг килограм по време на празниците. Да, всички сме го направили. Стресът е може би най-големия враг на човека, затова трябва да се опитваме да го намалиме максимално. Вместо това, опитай се да си набавяш 7 до 9 часа качествен сън всяка вечер. Опитай се да се хидратираш през деня. Може да започнеш с медитация, с йога, четене на книга, нещо, което те успокоява и те релаксира. На второ място, не се включва в някакви безумни диети, гладувания и лишения, само да изгориш по най-бързия начин килограмите, които си качил по време на празниците. Вместо това в рамките на следващите 1 до 2 седмици състави някакъв план, да кажем, от 3 хранения, като задължително всяко едно хранене трябва да има форма на белтъчини, дали ще е месо, риба, яйца, морски дарове, млечни продукти. На второ място, плодове и зеленчуци. Като от плодовете залагайте повече на горски плодове и на цитруси, понеже са по-ниско калорични. На трето място въглехидрати, като тях малко ще ги орежеме, като ще включим предимно картоф, сладък картоф, грах, царевица. И на последно място полезни мазнини, като ще добавим зехтин, авокадо и маслини. И на трето място, но не по важност, не дейте да се съсипвате от тонове кардио, не дейте да правите мега изтощителните тренировки и само да постигнете по-бързи резултати. Вместо това си съставете някакъв план от 3 до 4 силови тренировки, 1 до 2 кардиосесии, като може да ги правите в залата, може да включите някое групово занимание. И на трето място опитайте се да бъдете по-активни, като се разхождате повече навън. За още полезна информация ме последвайте.